какво е нужно? Да смените жила на този спринтер, жила на скоростите. Трябва общо взето да разгубите много неща по арматурата. Първо махате пода от самата страна и от другата страна. След това махате ето тази кора, която седи тук в средата. Развивате болтове навсякъде, където има. Слагаме на страни. След като развиете тази долната страна, тук има кора с едно капаче. От другата страна се маха джапката с капачето също от външната страна, за да могат да се открият болтовите по ето тази централната пластмаса, която ни пречи реално да стигнем жилата. Тези болтови, които са тук, те са скрити от други пластмаси. Първото нещо, което трябва да направите, е да извадите ето тази, тя е изцяло на щипки, която обгражда общо взето касетофона и бутоните за парното. Така, изваждате нея. След това много внимателно сваляте ето тези, защото се чупят лесно. Имат два болта, един тук и един тук, мисля, че беше. Развиват се и полека се издърпват назад тези двете и по този начин откривате абсолютно всички види под тази пластмаса в средата. Така имате достъп изцяло до скоростния лоз и механизма. Свалихме жилата. Долната страна към скоростната кутия е на ябълки. Изважда се ябълката от долу от скоростната кутия и се дърпат тези са фиксатори и се изваждат. Тук имаме щипки. Това е частта, която преминава през купето. От самата страна тези неща с ябълките бяха на старите жила, вече са обърнати на другите. Малко е трудно да се извадят, трябва да се разменят от едните жила на другите. Това става последния начин, хубаво е да сте двама, като хванете тази пластмаса, която виждате, и я дръпнете назад. Това е всъщност механизма за опъване, автоматично опъване. Дръпвате я назад, след това тази бялата пластмаска трябва да излезе от самото жило. Всъщност това жило щраква в самата пластмаса и седи фиксирано вътре. Трудно е, малко трудно се вади с една плоска отверка. Един държи това напълнато назад и другия с една отверка хваща и я надига леко нагоре, дърпайки жилото надолу. По този начин полека, без да наранете тази пластмаса, отделяте я от самото жило и обръщате тези двете, те се водят ябълковидни фиксатори, ги слагате на новото жило.